Палия този звяр. Да замърка котата. Точно така. Чуем как мърка. Да го чуем как мърка. Мър, мър! Ау! Снимай се. Палела. Айде, Христо пали колата. Врати. Пак. Врати ли още? Стойте малко. Дай бе! Абе, тук кой е този шофьора? Това е. Ау! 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 Да. Това ще ли? Гледайте го, газара. Запали бе, запали. Ала, цегло е бе. Цегло е Доминик, корето. Нека да поработи малко и тогава ще можете да заработи мерката, ако има до 80 грама. Да,